Единия е Кейтлин, другия Варус. Писали са Самира. Самира, да. Ама трябва да си цъкне W-то на неговите Акзес. Е, не! Видя ли хуката на сапорта ми? Не, легален плеер. Верно е. Не. Цей, колко си намери такова дуо. Хит на чаленджер за ново време. Не, някой да клипне хука, моля ви сега, какво се случи, мен ми гръмна мозък.